Добър ден, часът е 13. Това е централната обедна емисия новини на Евронюс България. Аз съм Ани Балджиан. Ето и по-важното до този час. Опозиционните партии в Народното събрание с обща жалба до съда за промените в Конституцията. Над 100 станаха жертвите на смъртоносното земетресение в Китай. Съединените щати стартират международна операция за защита на корабоплаването в Червено море. У нас парламентарните групи на Има такъв народ и Възраждане напуснаха пленарната зала заради гледаните на второ четене промени в Конституцията. Те заявиха, че ще оспорят приетите решения и подготвят обща жалба до съда. Сега с работата на парламента следи Бетина Михайлова, която включваме от Народното събрание. Бети, здравей! Какво е обобщението, което можеш да ни кажеш към този час? Добър ден. Депутатите гласуват на трето четене промените в Конституцията. Тази сутрин Надежда Йорданова от Продължаваме промяната Демократична България представи проекта с промените и редакциите в основния закон. Малко преди това обаче, след размяна на остри реплики, Възраждане и Има такъв народ напуснаха пленарната зала. В нея останаха представителите на управляващото мнозинство. Единствената опозиционна партия, която остана в залата, е БСП. Това не попречи на кворума обаче и работата продължи. А въпросът кой отново заживя свой живот? Кой предложи хора с двойно гражданство да стават министри и депутати? Това попитаха от ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС. След дебат все пак до отговор не се стигна, но предложението бе прието. И още беше прието и разделянето на Висшия съдебен съвет на два по-малки, съдийски и прокурорски. Какво ще се случи до този момент, да видим в следващото видео. Промените в Конституцията влязоха на второ четене в Народното събрание. Парламентарните групи на Има такъв народ и Възраждане напуснаха пленарната зала още преди началото на дебатите по единствената точка в днешния дневен ред. Най-жалкото мнозинство в историята на българския парламент днес ще прави промени. Ще погази върховния закон в държавата, ще наруши грубо обществения договор и образно казвам, ще направи това, което направи с един паметник. Ще фанете флекса и с глупав ентусиазъм, с леко разконцентриран поглед, ще режете Конституцията грубо и ще я демонтират. Председателят на Има такъв народ призова народните представители, които не желаят да участват в приемането на предложените промени в Конституцията, да напуснат пленарната зала. А от Възраждане обявиха. Ние напуснахме залата и започваме да работим върху писането на жалба, която ще бъде внесена в Конституционния съд. Лидерът на БСП Корнелия Нинова заяви, че от партията са единствената опозиция и разкритикува поведението на Има такъв народ и Възраждане. А тези, които бойкотират, днес няма да бъдат тук да защитят собствените си предложения, като например това да се запише, че българският лев е националната валута, български език и така нататък. Къде сте? Защо ги правите тези предложения, ако напускате залата? А председателят на Демократична България Христо Иванов призова опозицията. Този парламент не може да променя Конституцията. Кога ще чакаме и кои са конституционните характеристики да разпознаем кой парламент можем да му разрешим? Кого да питаме? Радев да питаме? Вас да питаме? Кой парламент му е разрешено да бъде легитимен? И ако продължаваме да делегитимираме парламента, смятаме ли, че ще има следващ парламент, който да е по-легитимен? Това е много опасен аргумент и вие, от гледна точка на вашата действена заявка за това да имате системно политическо поведение, би трябвало да го разбирате това нещо. Призиваме да не злоупотребявате с това. Сред заложените промени в основния закон са Висшият съдебен съвет да бъде разделен на две прокурорски и съдийски съвет. Върховната касационна прокуратура и Върховната административна прокуратура да се закрият и на тяхно място да има само Върховна прокуратура. А хора с двойно гражданство да могат да стават депутати. И в този момент дебатите продължават. Ние оставаме на място, за да проследим ситуацията. Колеги, към вас. Благодаря. Бетина Михайлова следи парламентарния ден.
Бюджетната комисия гласува окончателно промените в закона за държавният бюджет за следващата година. Народните представители утвърдиха списъка за инвестиционните планове на общините. Средствата, които предстои да бъдат отпуснати за проектите, са на стойност от 68 милиона лева. Броят им, с които всяка община може да заяви финансиране, няма да бъде ограничен. В зависимост от категорията на общината са определени максимални прагове на стойностите. Общо подадените проекти са над 1600 за около 3 милиарда лева. За всяка община е спазен лимитът, подчерта заместник финансовият министър Георги Клисурски. Председателят на комисията Йордан Цонев поясни, че общините, които са изпуснали сроковете, ще могат да подават проектите си до месец март до година, когато списъкът ще бъде актуализиран. Проектите, които са в списъка, съответната община трябва да има две неща. Първото е, ако е за проектиране, да има виза за проектиране и избран съответно изпълнител. Второто е, ако е за строителство, да има издадена виза за строителство и по съответната процедура по ЗОП избран изпълнител. С тези неща отива в регионалното министерство, сключва договор за изпълнение и финансиране, получава до 20% аванс и започва да действа по обекта. А днес лекарите и стоматолозите вече могат да изписват антибиотик и на хартиена рецепта. Промените, предложени от Здравното министерство, предвиждат хартиената рецепта да се върне до 1 април. Електронните рецепти за всички лекарства бяха въведени в средата на октомври, за да се спре свръхупотребата на някой от тях. Това обаче създаде проблеми на пациентите и доведе до прехвърляне на отговорността между лекари и фармацевти. Идеята е до април да бъдат изчистени проблемите с издаването на електронните рецепти. С хартиена рецепта няма да се изписват антидиабетните лекарства, които от средата на октомври се предписват само с електронна, но рецептите, издадени преди това, са валидни за период от 6 месеца. Трус с магнитуд от 6,2 по Рихтер разтърси северозападен Китай, взимайки над 110 жертви. Той бил регистриран минута преди полунощ местно време на дълбочина от 10 км. Епицентърът е в провинция Гансу. Там са потвърдени 105 смъртни случая, в съседната провинция Цинхай още 11. Нанесени са щети на инфраструктурата и сградите, а електрозахранването и водоснабдяването са прекъснати в няколко села. На места влакове не се движат. Над 4700 сгради са повредени в Гансу. Китайският президент Си Цзинпин нареди мащабна операция по спасително-издирвателни дейности и подпомагане на хората в засегнатите райони. Активен вулкан в Исландия най-после изригна и схвърли в небето лава и пепел. Това е станало в непосредствена близост до малкият пристанищен град Гриндавик, чието население е евакуирано. Гражданската защита е приведена в повишена готовност и следи за опасности за населените места. Активният вулкан на полуостров Рейкянес в Исландия най-после изригна. Процесът започна в понеделник вечерта и отсвети небето в оранжево. Гражданската защита е поставена в състояние на повишена готовност за реакция. Изригването е станало на около 3 км от град Гриндавик, съобщи Исландската метеорологична служба. Вижда се как кратерът изхвърля магма към околните склонове. През ноември полицията евакуира населението на Гриндавик, след като силна сеизмична активност в района нанесе щети на сгради и породи опасения за предстоящо изригване. Хеликоптер на бреговата охрана ще опита да потвърди точното местоположение и размера на изригването. Гриндавик, малък пристанищен град с 3400 души население, се намира на полуостров Рейкянес, на около 50 км югозападно от столицата Рейкявик и недалеч от основното международно летище Кефлавик. Близкият геотермален курорт Синята лагуна, една от най-добрите туристически атракции на Исландия, е затворен поради опасността от изригване. Израел също губи свои войници в сухопътната си офанзива в Газа. Хамас се хвали с видеозаписи как напада от засада конвой с въоръжени израелски войници. Експерти отбелязват, че радикалното палестинско движение разполага с някои тежки оръжия, като гранатомети и противотанкови ракети, които са сериозна заплаха за израелските сили.
Видеозапис, публикуван от въоръженото крило на Хамас, бригадите из един Ал-Касам, показва как ислямистите стрелят с противотанкова ракета по конвой на израелската армия в Газа и улучват камион. Вижда се как израелските войници опитват да извадят един или повече свои ранени другари, докато камионът е обхванат от пламъци. Достоверността на записа не може да бъде потвърдена по независим път, отбелязва Associated Press. Израелската армия е признала досега смъртта на 127 свои войници в Газа. Тя твърди, че е ликвидирала хиляди бойци на Хамас, без да предоставя конкретни доказателства. Междувременно представител на Хамас обвини Израел, че иска да прогони палестинците от Газа с помощта на Съединените щати. Окупаторите искат чрез тези удари да направят Газа непригодно за живот място, така че да се улесни насилственото изселване на нейните жители. Ние обаче казваме на окупаторите и на техните поддръжници, че няма да изпълнят целта си. Хамдан повтори позицията на палестинското движение, че няма да освободи нито един заложник, докато не спрат напълно бойните действия в Газа. Бойците на Хамас са въоръжени в мнозинството си с леки стрелкови оръжия, като автомати Калашников, но разполагат и с по-тежки, като гранати, произведени в бившия съветски блок, и противотанкови ракети, иранско и китайско производство. Внесени контрабандно в Газа с лодки или през подземни тунели от Египет, ръчните противотанкови гранатомети и ракетите могат да пробият някои видове брони и могат да представляват сериозна заплаха за бронираните машини на израелската армия. Освен това, според някои експерти, Хамас изглежда е развил способности да произвежда някои от тези оръжия в Газа. Един член от екипажа на българският кораб Руен, който остава под контрола на похитителите, е бил прехвърлен на боен кораб за оказване на медицинска помощ. Това е станало със съдействието на военноморските сили на Индия, съобщава Нова. След оценка здравословното състояние на моряка, индийският медицински екип е взел решение за последващо настаняване на българският гражданин в лечебно заведение. Припомняме, че индийски военноморски антипиратски патрул е прихванал отвлеченият Руен Фран часове на 16 декември. Корабът плава под малтийски флаг, а екипажът му включва деветима българи, както и моряци от Ангола и Миямар. Корабът беше пленен в Арабско море. Нова многонационална мисия ще защитава корабоплаването в Червено море, обяви министърът на отбраната на Съединените щати Лойд Остин, чиято страна ще бъде основен участник. Операция «Пазител на просперитета» се налага заради зачестилите нападения на яменските бунтовници хути срещу търговски кораби в Червено море. Съединените щати започват международна операция за защита на корабоплаването в Червено море. Министърът на отбраната на Съединените щати Лойд Остин съобщи за нея при посещение в Бахрейн на фона на зачестилите нападения срещу кораби по този ключов за световната търговия воден път от страна както на свързаните с Иран йеменски бунтовници хути, така и на сомалийски пирати. Бахрейн е база на пети американски флот, който отговаря за Близкият изток. В операцията ще се включат 10 държави – Съединените щати, Великобритания, Франция, Канада, Италия, Испания, Нидерландия, Норвегия, Сейшелските острови и Бахрейн. Някои от страните ще провеждат съвместни патрули в южната част на Червено море и в Аденския залив, а други ще помагат с разузнавателна информация. Остин каза в изявление, че предизвикателството изисква колективни действия, затова започва операция «Пазител на просперитета» – нова многонационална инициатива за сигурност. Мисията ще бъде координирана от вече съществуващата комбинирана оперативна група 153, която беше създадена през април миналата година за подобряване на сигурността на корабоплаването в Червено море, протока Баб-ел-Мандеб и Аденския залив. В групата членуват общо 39 държави, като в момента се работи, за да бъде определено кои от тях ще се включат в операция «Пазител на просперитета». Междувременно три ескадрени миноносеца от военноморските сили на Съединените щати плават всеки ден в протока Баб-ел-Мандеб, за да помогнат за предотвратяване на атаки от страна на хутите или за реагиране на евентуални нападения.
Докато войната в Украйна навлиза в позиционна фаза без сериозен напредък на двете страни по фронтовата линия, Русия засилва обстрелите по различни цели. Нов доклад анализира плановете на руското командване да подложи на унищожение гражданската инфраструктура в украинските градове. Междувременно отвъд океана продължават опитите да се постигне съгласие в Конгреса по последният пакет с помощ за Киев. Руските войски са разрушили или повредили почти всяка сграда в източният украински град Авдеевка. Това става ясно от нов доклад. Прави се извод, че атаките са част от план, който предвижда унищожаването на цялата гражданска инфраструктура на нападнатата страна. Само за 24 часа Русия е изстреляла десетки дронове и поне една крилата ракета по украински градове. Москва се опитва да организира сухопътна офанзива, но за сега има ограничен успех. Украинските сили удържат натиска. Не се знае обаче до кога, като се има предвид блокираната в Конгреса на Съединените щати нова многомилиардна помощ. We are still planning one more. Планираме още един пакет с помощ за Украйна този месец. Но както изясни финансовия аудитор в своя бележка до Конгреса, нямаме право да предприемем действия след това. Така че Конгресът трябва да действа незабавно. В писмото си аудиторът на Пентагона Джеймс Маккорд пише, че поради необходимостта да се поддържа военната готовност на Съединените щати, Министерството очаква, че без одобрението на допълнителни средства от Конгреса ще бъде възможен само един допълнителен пакет. Според данни на военното ведомство, администрацията все още има правомощия да предостави на Украйна оръжие на стойност над 4 милиарда долара. Тя обаче вече няма да има пари да попълни своите резерви. А докато Украйна изпитва недостиг на артилерийски снаряди, руските сили продължават да обстрелват с артилерия нейни позиции на фронта. Военни експерти смятат, че войната се намира в фаза на застой с наближаването на зимата. Трансплантацията на органи и тъкани при деца е от изключително значение. Затова в един бразилски град включиха самия дядо Коледа в събитие, което повишава информираността в обществото за донорството. Ето как. Дядо Коледа зарадва неколци на млади пациенти с трансплантирани органи в Рио-де-Жанейро. Добрия старец пристигна с хеликоптер, като това бе събитие от щатската програма за трансплантации и донорство и повишаване на осведомеността за тези важни интервенции. Децата страдат от липса на донори. Намирането на орган на дете е много по-сложно, тъй като малките са по-крехки. Умират по-често, страдат от повече осложнения. Трансплантацията означава промяна в живота, възможност за тях да пораснат и да станат възрастни хора. Дядо Коледа зае хеликоптер в случая, използван от Държавния здравен отдел на Рио-де-Жанейро за транспорт на органи и тъкани. Кацайки на земята, децата мигом го наобиколиха. Пристигането на стареца с подаръците, не с обичайната му шейна, носи важно послание. Безопасното и бързо транспортиране на органи от донори е от решаващо значение за спасяването на човешки живот. Така се разделяме. Хубав ден!